Хей, показвам ви изработката и опакуването на гривна, измерваме конците, режем ги и изгаряме краищата им, за да не се разплитат. Прекарваме ги през елемента. Опъваме ги здраво и започваме да плетем. Щеше да е чудно, ако бях толкова бърза. Клъц-клъц на излишното. Изгаряме ръбчетата, правим здрав възел, който позволява на клиента да носи гривната си както пожелае. Плътно, комфортно, свободно. Режем излишното и оттук. Правим възелчета и на конците, служещи за регулиране на гривната. Елемента е с дървото на живота. Символ на семейството, мира, спокойствието. Синето око е против уроки. Смята се, че вижда лошотията и я гони. Показвам ви как изглежда на ръка. Готова за опакуване. Картонче, плик. Сгъваме. Притискаме. Режем в средата според размера на гривната, поставяме и стягаме възела. Картичка за благодарност, картичка с пожелание. Пишем името. Поставяме ги под гривната. Сгъваме и плика. Лепенка. Пишем името и на плика. Спринт към куриери.